Здравният министър иска удължаване на извънредното положение с 3 месеца, но някои мерки ще бъдат разхлабени. Ресторантьорите излизат на протест и заплашват, че ще отворят заведенията си въпреки забраната. Искаме да покажем, че нашите членове вече са на границата на търпението си. Новият по-заразен щам вече е в България. Решенията на Европа. Как ще продължи вакцинирането на стария континент? Наживо от Брюксел след минути. Пласидо Доминго ще пее в София през август. Добър вечер. Здравният министър предлага да сме в епидемична обстановка поне още 3 месеца. Въпреки това се обсъжда известно разпускане на мерките, но само за определени сектори, като образование и спорт. Собствениците на заведения реагираха остро и свикаха национален протест. Ще има ли удължаване на извънредната обстановка у нас до април? Предложението на здравния министър, а решението трябва да бъде взето на следващото заседание на Министерския съвет. Причина за новите мерки е новият по-заразен щам на коронавируса в Европа, който вече циркулира и у нас, според някои лабораторни данни. Ще има разхлабване на някои мерки, като връщането на големите ученици по схема в клас. Не така обаче стои въпросът с ресторантите и заведенията. Това е секвенатор, машината, която до дни ще даде отговор. Разпространена ли е новата мутация на COVID-19 и у нас? Повод за съмнение има. Вече в няколко болнични лаборатории забелязват аномалия при диагностиката на един от гените на вируса. Просто нашите машини не го отчитат. Тоест все едно няма S-ген. А всичките други два гена се отчитат с високи нива, което значи, че във всички случаи имаме човек, който е заразен с коронавирус, но ние не отчитаме S-гена. Този вариант на вируса не води до по-тежко протичане на заболяването, но е в пъти по-заразен от класическия щам. Той се разпространява много по-бързо на базата на високата концентрация, която намираме в носоглътката на хората. Тя е между 10 и 100 пъти по-голяма. В рамките на 4 седмици в Великобритания той успя от 10-15% вече да заеме дял над 75%. Притеснението на експертите е, че ще тръгнем от много по-високо ниво на заболеваемост към евентуалното разпространение на новата мутация. Всъщност 3 пъти по-високо в сравнение с ситуацията през ноември, когато бе най-тежкият момент на епидемията у нас. Болниците не успяваха да приемат всички нуждаещи се от лечение, а смъртността беше рекордна. Всичко това може да го умножите по 7. Трябва изключително внимателно да се говори и да се обсъжда какво точно трябва да се разхлабва и кога. В момента в Великобритания 10 души заразяват 27 души. Това предстои да се случи в Европа. Кога то ще достигне до нашите граници, надявам се колкото може по-късно. Ако избързаме и предприемем мерки за крайно разхлабване, много бързо ще се сблъскаме с ефекта от разпространението на новия щам. Учениците от 5 до 12 клас все пак ще тръгнат на училище, както е договорено. За сега няма да отворят ресторантите и заведенията. Ние нямаме окончателно решение, защото ще наблюдаваме ситуацията до 31-ви. Ако върви така и с бранша се разбереме при някакви условия да работят, това ще бъде разговор на нашите експерти. С 3 месеца до края на април, вероятно ще бъде удължена епидемичната обстановка. Предложението на здравния министър трябва да се гласува от Министерския съвет. А ето и реакцията на ресторантьорите. Обявиха, че излизат на протест. И още, че ще отворят заведенията си координирано, въпреки плановете за удължаване на забраната. От Българската асоциация на заведенията и Сдружението на заведенията в България казаха, че на 27 януари ще се съберат на национален протест.
Ние пуснахме една стачна готовност, с която просто искахме да покажем, че нашите членове вече са на границата на търпението си и ние сме длъжни да изпълним тяхното желание, което те изразиха в няколко анкети. Желанието им беше да работят от 1 февруари, така както им беше обещано от няколко пъти вече. Обещават, че отворят и пак ни държат затворени. И второто желание беше, ако не ни отворят на 1 февруари, да се организира национален протест. Изпуснахме такова предупреждение, такава стачна готовност и въпреки това днеска не получихме никакъв отговор. Ние изпълняваме желанието на нашите членове. В Пловдив служителите на част от обектите, ресторанти и кафенета, вече планират и протестно отваряне на 1 февруари по примера на италианските си колеги. Други са съгласни с рестрикциите, но само при условие, че до края на месеца получат финансови компенсации и държавата набележи нови такива за напред. Част от собствениците на заведения в Пловдивско са категорични, че на 1 февруари ще отворят врати за посетители. Според Марин Владиков, това ще се случи дори и с риск да бъдат глобени. Ние не може да продължим да работим по този начин. Нашия персонал изнемогва на 100%, дори и с помощите, които са отпуснати. И тук е моментът да вметна, че ние не търсиме помощи, не искаме да си заработим нашите пари. Други представители на бизнеса обаче смятат, че дори и заведенията да започнат дейност, клиентите ще бъдат малко, защото януари и февруари са най-слабите търговски месеци в Пловдив. И дори да има някаква работа, тя ще бъде изключително недостатъчна за покриване на разходите, но би освободило държавата от ангажимента да подпомага бизнеса, нали, с тези 20% от оборота, които са обещани, но в край кръщата все още, нали, не сме получили. От управата на една от големите бирарии в Пловдив също смятат, че не е рентабилно залите в заведението да работят на 50%. Затова няма да отворят и ще продължат с доставки по домовете. Това са много трудни решения и за сега собствениците са решили, че оставаме на този режим на работа, докато не се изяснят официално нещата. Ресторантьорите се притесняват и дали ще успеят да задържат персонала си, въпреки че са кандидатствали за подпомагане. Мерките, по които сме кандидатствали, това са 60/40. Кандидатстваме също за 20% оборот на база миналата година 2019, декември-януари месец. Очакваме се още плащани и резултати. Много мудно и много бавно наистина става. И факта, че малко хора са подали документи, а в същото време става много бавно, говори лошо, нали, за администрацията. Заведенията, които ще отворят на 1 февруари, ще спазват противоепидемичните правила, обещават от бранша. Спасители разказаха за случая с Кремена Манова, жената, която вчера беше спасена, след като прекара цяло денонощие при минус 20 градуса в Рила планина. Кремена им разказала, че е поела на поход, за да спи под звездите, че е получила SMS свише, който и я призовал към опасната пътека. Сега обаче лекарите в Пирогов се борят, за да спасят премръзналите и крака. Планинските спасители, които откриха и спасиха Кремена Манова, определят това като истинско чудо. За нас загадка, за нея чудо. Това оцеляване. В кюстендилското село Пиперков Чифлик, където живее Кремена Манова, хората разказват, че била ясновидка. Има отзиви, че била ясновидка, гадателка, помагала била на хората. Аз мислех, че е по-умен човек, но да тръгне сама изрила из планината, че това е... Малко има нещо нередно. Изненада ми, да. Аз познавам като добра, възпитана жена, как може да е стигнала до там, просто не знам. Какви са и били, какъв и бил случай. В селото са готови да й помогнат, за да се възстанови по-бързо. А спасителите напомнят, че наистина е чудо, че без зимна екипировка, само с клин и градски боти, жената оцелява 30 часа при безпрецедентни условия. След прекарана цяла нощ на минус 20 градуса, нямам спомен някой да е оцелял. Наистина, то е невъзможно. Не е потърсил помощ, защото не искала. Значи тя не се обадила на своите близки и приятели, къде отиви, какво ще прави. Не е звъннала по телефона за помощ. Тя ми спомена, че е получила Божия SMS и тръгва по Божията пътека. На колегите от лифта е казала, че ще спи под звездите, но на никой не се обадила кога и как е тръгнала. Просто това, че открихме договор с мобилен оператор и там имаше нейния телефон, може би това я спаси. Жената все още е в болница в тежко състояние. Вероятно е да се наложи ампутация на краката. Делото за катастрофата, при която загина Милен Цветков, започва по същество на 23 февруари. Това става близо 10 месеца след инцидента.
Подсъдимият Кристиян Николов поднесе съболезнования на близките на журналиста. Съдът не допусна защитник на Николов да бъде майка му, Десислава Николова, защото тя е била обвиняема по време на разследването. За пореден път подсъдимият, майка му и неговите адвокати запазиха мълчание пред медиите. Кристиян Николов поиска от съда да бъде скрит от камерите и фотоапаратите. Още преди обяд адвокатът му е подал молба подсъдимият да не бъде сниман както в съдебната зала, така и в коридорите на съдебната палата. Защо се криеш така? В съдебната зала Николов за първи път застана очи в очи с сестрата на Милен Цветков и с майката на сина му. Тъй като до сега не съм имал възможност да се срещна с близките на пострадалия, искам да използвам този момент и да изкажа моите най-искрени съболезнования за загубата. Знам, че това нещо не би могло да ви утеши, но искам да знаете, че искрено съжалявам за случилото се. Съдът прие синът и дъщерята на Милен Цветков да бъдат частни обвинители и граждански истци по делото срещу Кристиян Николов. Това стана повод адвокатът на подсъдимия да поиска отвод на прокурора Иван Кучиев. Причината, според публикация в електронен сайт, представителят на държавното обвинение бил близък с Менко Менков, адвоката на наследниците на Цветков. В съдебната зала стана ясно, че Върховната касационна прокуратура е проверявала фактите в публикацията и било установено, че те не отговарят на истината. Защитникът на подсъдимия, един от защитниците, каза, че нямало значение дали са верни или неверни. Напротив, има огромно значение дали са верни, тъй като тези твърдения са неверни, бяха проверени от прокуратурата, включително до Върховна касационна прокуратура. Считам това като искане да си определят удобен прокурор, тъй като не са доволни от правната квалификация, която е направена. Защитата на Кристиян Николов за пореден път възрази срещу обвинението за умисъл и настоя, че катастрофата е станала по непредпазливост, а прокуратурата избрала по-тежкото обвинение по субективни съображения. Съдът не намери основание да отстрани прокурор Кучиев и допълни, че само доказателствата по делото ще определят крайното решение, както за вината на Николов, така и за конкретната квалификация, ако бъде признат за виновен. И днес Кристиян Николов и адвокатите му запазиха мълчание пред медиите, което не ги спря в съдебна зала да обвинят журналистите, че дават думата само на пострадалите и прокуратурата. Към Вашингтон. Часове след като положи клетва, Джо Байден започна демонтаж на политиките на Тръмп с серия от укази. Първият указ е за мерки срещу коронавируса. Според Байден, до месец жертвите на вируса в страната му ще са над 500 000. Предвижда се всички пристигащи с международни полети да бъдат карантинирани. Не се съобщава за колко дълго. Други заповеди връщат Съединените щати в Световната здравна организация и в Парижкото споразумение за климата. Отменя се извънредното положение, позволило финансиране на стената по границата с Мексико. Пада и забраната за влизане на лица от някои мюсюлмански държави. Броят на указите на Байден само през първото денонощие на поста е в пъти по-голям от указите на предшествениците му в първите им две седмици в Белия дом. В външнополитически план очакванията са както от големите световни организации, така и от държавите, били те партньори или съперници на Съединените щати. Световните лидери вече изпратиха поздравителните си писма до Байден. Остават надеждите и предположенията как държавите им ще попаднат в новата външна политика на Съединените щати. Джо Байден обяви, че интересите на страната ще се защитават от международните институции, а съюзници на Вашингтон ще бъдат държавите, изповядващи традиционните демократични ценности. След управлението на Тръмп, администрацията на Байден ще трябва да изглади по обтегнатите отношения със съюзниците, особено с НАТО. Америка е най-силна, когато работи със своите съюзници. Що се отнася до несъюзниците? Едва ли администрацията на Байден ще влезе в търговски войни с Китай? Не се очаква и промяна в отношенията с Русия. Надеждите за подобряване на връзките с Техеран са големи, но вероятно и през следващите 4 години противниците на Съединените щати ще останат същите – Северна Корея и Иран. На Балканите, регион, който Байден много добре познава, също са с очаквания към новата администрация във Вашингтон. Новият американски президент наследява тежки преговори между Белград и Прищина. Надеждите за пробив в разговорите са особено големи в Косово. За албанците Господ е първи. Веднага след него на второ място е Америка. Очакванията трябва да се смълят. Хубавото нещо е, че Байден е много по-предвидим, но Байден не може да помогне на Косово, каквото е днес, без лидерство и без никаква инициатива.
За разлика от предшественика си, Байдън ще мобилизира цялата дипломация в борбата за овладяване на климатичните промени. Искам да съм ясен и за минута не подценявам трудностите при изпълнението на ангажиментите ми в борбата с климатичните промени. Но в същото време никой не трябва да подценява решителността ми да ги изпълня. Първата стъпка беше направена в първите му часове в Белия дом. С указа за връщане на Съединените щати в Парижкото споразумение за климата. И докато Байдън вече работи активно, светът все още говори за церемонията по встъпването му в длъжност, заедно с вице-президента Камала Харис. То беше изпълнено с интересни моменти, натоварени с много символика и знаци. Вижте. Церемония, която отдалеч не беше просто встъпването в длъжност на 46-те президент и вице-президент. Джо Байдън и Камала Харис влязоха в Белия дом с заявка за ново начало, за обединена Америка. А подобно послание прозираше дори при избора на цветове, с които да бъде облечена най-влиятелната жена в Съединените щати. Както Харис, така и бившите първи дами Хилари Клинтън и Мишел Обама се спряха на лилавото. Като символ на двупартийност. Символика имаше и в стила на Мелания Тръмп, когато за последен път излезе от Белия дом. Тя беше в черно отгоре до долу и не прояви никаква емоция. Малко по-късно, вече като свободна от задълженията си жена, се отправи към имението си във Флорида с усмивка и рокля в оранжеви цветове. Барак Обама, с когото Байдън работи в продължение на два мандата, беше сред ключовите фигури по време на събитието. Присъствието му и това на другите бивши президенти Джордж Буш и Бил Клинтън компенсира отсъствието на Доналд Тръмп. 22-годишната Аманта Горман стана най-младата поетеса, рецитирала по време на такова събитие. Когато настъпи моментът, ще излезем от сенките и огъня. Ще се изправим смело пред новия ден, защото винаги има светлина. Само трябва да сме достатъчно смели, за да я видим. Аманта обяви, че ще се кандидатира за президент през 2036-та, а Хилари Клинтън вече заяви подкрепата си за нея. Сенаторът от Вермонт Бърни Сандърс също не остана незабелязан. Смръщения поглед и шарените ръкави на неуспешния кандидат-президент предизвикаха възторг в интернет. Оказа се, че ръкавиците му си имат история. Те са му подарък от учителка от родния му щат, която ги оплела от стари пуловери и рециклирани бутилки. Макар и по-скромна от обичайното, от тази церемония все пак имаше своя пищен завършек. Лидерите на държавите от Европейския съюз вече повече от 4 часа заседават видеоконферентно, за да обсъдят справянето с пандемията от COVID-19. Коментира се създаването на общ европейски сертификат за вакциниране и мерките за предотвратяване на трета вълна на заразата. Десислава Апостолова следи срещата в Брюксел. Здравей! Деси, какво се очаква да решат лидерите на тази важна среща? Добър вечер от Брюксел. Може би всеки момент ще приключи срещата, видеосрещата на европейските лидери. Един от големите въпроси, както и ти спомена, е европейският сертификат за вакциниране. Всъщност идеята, която Гърция предложи, беше този сертификат да улесни пътуванията през това лято, но повечето европейски лидери са изразили позиция, че подобен сертификат не бива да се превръща в паспорт за пътуване, защото това би ограничило и свободното движение на хора. Това казва и българският премиер Бойко Борисов в прессъобщение, разпространено буквално преди няколко минути от прес-центъра на Министерския съвет. Българският премиер пише още, че са обсъждали бързото разпространение и мерките, които се вземат срещу новия щам на коронавируса, а също така и желанието на Еврокомисията да се ускори вакцинирането и до края и до началото на лятото да бъдат вакцинирани поне 70% от възрастното население на Европейския съюз. Дали това ще стане, предстои да видим, защото и ваксините се бавят. Знаете, има проблем с това. Това е също въпрос, който е бил обсъждан. Европейски лидери са изразили надежда да се ускорят доставките на ваксините. Друг важен въпрос, свързан с новия щам, това е ограничаването на пътуването
пътуванията. Някои държави поискаха абсолютна забрана на пътуванията. Очевидно няма да се стигне до такава забрана, но ще има препоръки за ограничаване на несъществените пътувания. Очакваме всеки момент да започне и пресконференцията на Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен. Благодаря, Десислава Апостолова от Брюксел, на живо. Очаквайте още информация и на сайта ни. Връщаме се у нас. Жителите на родопските села Лилково и Ситово ще протестират на 2 февруари заради лошото състояние на единствения път, който води до населените места. Неколкократно в репортажи по Българската национална телевизия сме ви показвали отсечката, която е останала недовършена след голям ремонт на трасето през 2008 година. В последните дни обаче, заради падналия сняг и пропадания по пътя, до тези села можеше да се стигне само с високо проходим автомобил. На тези кадри кметският наместник на Лилково пътува към Пловдив, за да внесе поредния сигнал до институциите. Нарекал го е зов за помощ, защото пропадналите участъци вече са 4. Дори с високо проходим автомобил пътуването е риск. Само от Държавен горски фонд държавата за 4 години е добила 100 000 кубика дървен материал от нашия район. Не знам какви пари е спечелила, но е можела да отдели 1 километър да направи. Пак е нещо. Певецът Наско Тързиев обаче е закъсал на кошмарната отсечка. Няма и обхват. Трябваше да дойда догоре, пеша, към 3-4 километра, за да потърся помощ. Проблеми има и с автобусите. Притеснени са хората и казват, че живеят в условия на война, а не на пандемия. Шофьора на автобуса ме помоли да взема кирка и да шкарпирам леда. Имаше 40 см дълбока дупка. Днес специална техника разбиваше ледената покривка, която е сковала целия път. Според протестиращите обаче, тези мерки са временни и настояват за ревизия на средствата, похарчени за предишния ремонт. Оправдават се, че са изразходени изградени канавки, водостоци, отводнителни канали. Нищо такова не се е случило. В отговор до БНТ от Агенция Пътна инфраструктура съобщиха, че при подобряване на времето ще започне временно укрепване на трасето, което ще струва 150 000 лева. За сега не се предвижда до изграждане на отсечката от разклона за село Бойково до село Лилково. Световно известната оперна прима Соня Йончева и краля на операта Пласидо Доминго ще пеят заедно за българската публика. Концертът е планиран за 31 август пред храм паметника Св. Александър Невски. Новината дойде днес на 80-тия рожден ден на Великия Доминго. Световно известната българска певица Соня Йончева приема като особена чест да пее с Пласидо Доминго пред един от символите на нашата столица. Така завършваме. Следете развитието на новините на сайта ни. Спокойна нощ!